Apa Akanaganai. Da, toți știu că ați dreptiți și Kiwibox, aia m-a să vedem de aici să noi, Naruto Hinata neștastic. Mai ne gândim în bot ca un as. Ai toți cum. Stoji, date. И на тя кошти дината. Ай, пускай. Само ако им се падне едно боне, ще те пребия. Между другото, това е фън. Е, превах се. Това е фън, ще играем What the Fuzz за едни други глупости и модове. Ще пускаме яко, ще дървиме магиите. Яко, ще дървиме магиите. Ай, че. Е, за ти си с кой ще игра. Значи, What the fuck? Ап, ак, нъга, нъе. Готово. Аз кой да игра? С кой ще играеш? С Лиона ще игра. С кой си Лиона? Вау, маху лак, като си вземам герой. Да, айде вземай си Лиона. И да, с кой да игра? Познай, некъв Overpower. Какво беше това, бе? О, това не беше ли на тоя, бе? Да, това е точно на Troll Ultimate-а. Аз ще игра с... Ще взема някакъв слаб герой. Ти не ще играш от мене, бе. Това не. Това не знам какво му взема. Затова ще събирам за... някакви глупости. Я това кай, какво му взема на тоя? Какво ти искаш? Къса глупост. О, чай, че ми лагва, докато си вземам другата. Я да бе ме, ееее! Бах ти тъпя бонус. Ще му взема такова за... Ееее! Да. Кво го напомпам? Падна ми се... Едно МКБ ще му взема, макар че едва ли ще му отива точно на него МКБ, ама ще му взема после. Ти едва ли ще се бреза МКБ? Фък. Але, двамата на Хикс. А? Е, с Фюриан! Ти знаеш колко крипчета мога да си правиш така. Така, изпреварих те. Сега ще дойда тук за те. О, мага е, гадняр такъв. Да. Гаден. Абе, жени ми дава сапот. Гаден си, нали знаеш? Две магии с едно копче бъгало. Трябва подкам едната с... Оооо. Оооо, ти той на урсата ли имаш, бе? Това не, бе, това не беше ли на трола, бе? Не. Това на урсата лута, ма. Моя греш. Дай шар само да го видя. Не, бе, Overpower се казва. Те я знам, аз поинам. Overpower... 400% increase attack speed for 10 seconds. Не, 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 той на, да, на урсата. Моя грешка, значи. Аз мога да нацъкам колко си искам, човек. Да, бе. И без да ми свършва маната. О, той яко. Я че си взем моята магия. Аааа, от... Йес. Аз също ще ги стънвам, като съм нагъл и аз. И аз имам, и моята е стън. Да, бе. Аре, умре. А, така. Тъее. Ууу, гледай, гледай, гледай. Еми да. Точно така е. Фък, кула. Да, много кръв имам обаче. Я съм. 450 имам. Мало ще му направим перверанс и после това. Булстон. Много мразя гът две магии с едно копче. Окей, магията за маната няма да ми трябва, като се замисля, защо я дигнах, аз не знам. Те ботовете понякога ги дърпам към мене по този начин. И между другото не пишете коментари от сорта на ботове и такива, защото ние играем за фън! Има нещо, което се казва фън, има нещо, което се казва играеш за про лига, гейминг, глупости. Ако искате да не играем за фън, пишете. Ако искате да играем сериозно, не се ригаеме, пишете. Ай, то... Ай, че... Аз свалям кулата в момента. Това прозвуча. Не мога пускам магиите с мишката. Ааа, не. Ела тук те стъна, бе, прлё. Ааа, залагай се. Залъгах ви, че ще го залъжа. Залъгах ви.
Cioè, ne ho capito, dai, ass. Un attimo. Куда-то загоняр, там он пусть на хатах спит. А, не, я не сам я сделал, крипа. А, наглядно крип туда. Этука. У, у меня есть там. Ну, а с тем до базы за нами. А, наглисте, наглисте, не, не икрав то сам. Тука Рошан на... Между другим, играем Дота Имба, ако се чуете. Рошан на имбата с 3 удара ще ви свали. Е, сега даже мене с един удар, като му влезе, бам, и убирам. А, то тук някак път има едни неща, дето са бонус, бонус удар и като направиш бонус удар, нещо кой... Е, направо цепиш. Охо, и двамата, двамата прълюци са тук, ще ги превия. Ева те са. Да, бе, аз най-яка магия трябва да я пускам с мишката. То и аз с мишката ги пускам магиите, честно така. Е, мен, защото съм взел копчета за това. Айде, давай. И двамата. Ай. Айде, дигам плющетата, че не ми трябва други магии. Плющетата. И плющетата най-добре, плющетата да ги дигаме. На мен ми трябва дори ти маги за се. О, пускай яко крипа, я направи яко крипа е пос. Що пос, аз съм малко сега. Стият да ни слушат дървата, да отиска всички дърва. Опа. Ну, видали се стъна в ума наприх на то. За мен нещо няма да оставиш. Е, имам ут. А нас и други ли го убива без диском, сори. Е така. Е така се буткува. А так спи, так спи. Дай, зави, зави, зави. Зави ще ги бием много бързо така. Давай, давай. Трипл кил, опан! Ута ми е доста... Ако имаше некои Зевс тука, ще стане бати смешка. Ами той мога от те почти кът на Зевс, гледайте, трепа ги от... Ааа, рампейдж! Гей, аз съм 6 от 0 и ти си 10 от 0, тия нашите не са направи ни един кил. Еми... Мусава ти бъде. Трябваше да ги пуснеш на експерт. Е, аз от базата ги бия. Е, аз съм от базата сега. Стига, не 9, така е малко тъв. Е, само последен път и така искам. Е, само последен път. Бедняр такъв. Ай, то пъм не мога. Тей сега. Колко си взял? Са, а, но ганим, че тук как се правиш, ако ганим, а тук... С, Staff of Wizard, не Staff, какво глупости говоря, бе? Да, точно май си Staff of Wizard ти беше. Staff of Wizard и... Staff of Wizard и Blade of Acidity и... Ги менкаш един Point Booster и рецептата. Ай, тъй, тук и още един Staff. Жалка, може си бавя ме. Аз ще направя Bulletstorm, защото ще ми трябва доста. Аз пък саппорта. Сега да се приготвим за доста потни дуели. Оу, долу, долу, долу. Отдолу. Оу, тъй Свен има, гледа го, 4 лева, колко кръв има? 1000. Аз съм 5 и имам 600. Виж се къв си нагъл, ти може да се телепортираш къде си искаш и кога си искаш. Ба ти жалка си. Няма ми оставаш сега нито един да убия, виж се, виж се, погледни се само. Не, аре сте, сега ще път ти го оставам. Даже ай сега ти го оставам, аз ще върх на база и сега. Аз докато ти дал до база, докато дойда, че ще ги убиеш. И пращам ти помощ. Помощ ми пращи, смешник. Ей, нещастник! Дори ще ти върна голода, ей го. Няма вършиш голода, бе, смешник. Ето, то пък не мога. Не мога да се дава гол, смешник такъв. Виж се колко си смешен, бе. Добре, и кулата ми открадна. Гадняр такъв. Фък, не ми стана той, бе. Ще те банна от живота, бе. Да. Те, аааа, то ми трябва. Аааа, пак не ми стана, гадмане. Айде, какво ти трябва поставих? Какво ми ги остави, ти не си въобще там, вика, оставих ти ги.
Айн, Point Booster, алега. А, what the fuck, остана, бе? Охо, и долу. Долу, долу. Добре, не мога да се направиш бъня аганимна. Ооо, охо, ута, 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 не съм си тествал още. Чай, фъ, с фъто се пуска, окей. Тука, не, Свена, бе, бати гейчето то. Пусна ми 15 стъна. Купих си стунища. Ага, и не може да си го направя. Виж го, Давиона май има на Несажа това. На Несажа... Убиха ли те, бе? Ага, виж то, Давиона има на Несаж това, магията. Чай ги пресрещнах тя с Вена и другия. Как може да телепортираш на всякъде, бати жалки си? Ами не на всякъде, на къде съм минал. Жалки си. Ооо, нещо тук е разни неща, имаш базата. Ми, да. Трябва ли ти много? Ми, не знам. Да, може да ми трябва. Е, не се телепортири тук, видях ти кръкчето, жалкар. Са, не мога да се направиш и въдното аганимче. Стой ни, същия нищо съм купил и пак не мога да направя. Ти не си купил Point Booster сигурно, бе. Ооо, да, бе, то трябваше и Point Booster. Добре, че ти казах. Да, не бе, тагара. И рецептата, нали знаеш? Добре, само беше купил съм 2 стафа, 2 оргахи... Ти си идиот тогава, щом си ги взял, напри си 2 аганима тогава. Да, става. Взявам и те едното. Ама нямам го, трябва да опия някоя. Някой ми бъде. Ей, смешка. А, един убих, другия ти го източих. Е, са... Няма хей го, ага, имам... Хей го, ага. Не, само ще ги придружа. Виж такъв си смешен, бе. Що? Така изнася всички къд някакъв жалкар. Сега ти не стезя дори ти предмети от базата. Че, ууу, тук какво е ставал, бе? Слеер ли е минавал, какво е ставал? Това нищо не им прави, бе, бати жалките са. Две става. Значи още един става. Значи му убият тия тъпите крипове. Гледай какви са нагли, верно ще му убият. Ела тук е, много си отворен когато си сам, а? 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 Познавам целия квартал. Не, няма си ползвам мута. Че аз използвам тъманковата, така. Гледай два пелама, дяд. Добре, ще си ползвам мута. Да, аз имам повече... Нищо не е станало. Ти си смешен. Нищо не е станало. Смешен си. Да, бе, обиха ме, ако... Къде го дигнах Свена във въздух? Давай. После му е още една. Ако има дейл. Само си дигнал демиджа, с такъв атак спит съм опасен направо. Ооо. Няма ли са прераждам нигото? Маре бе, смешки. О, къв съм печен като пичовете от наградките. Но все още съм непобедим аз. Не, умрял съм веднъж сам. Банкингс, yeah, I am the Rainbow. 25 от тенес. Не, ги за нагли нещо, ута не им работи май. Верно, ута не работи на тия, бе. Малките рошенчета. Това тук е Рошев. Рошев? Малки си Рошев. Малките... Да, но магийни им бат. Магийни им бат. Ага. Иначе, но ние другите преди малко праснахи няколко от един. Аз постоянно си правя армия. Ааа, виж крипа. Беше заобиколил един крип, къв си наглите. Ей! Ей! Жалък. Аз си направя армия. Аре бе, жалък, махи се от тук. Виж, ти си правя армия.
ще пусна арената и ще ме вин се хубава. Аре, бегай, че ги бием много бързо, бе, има интересно така. Айде, Булдстоун направих, край. Да, бе, аре, чай ги оставя да не ги убим бързо. И Армагедон ще направим след малко. Армагедон не е айтем, спокойно. Просто се пъзика. Под Армагедон имам предвид, под Армагедон имам предвид, ще стане катастрофа и... Да, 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 но се филмирал нещо, а? Но се филмите Жан-Клод Ван Дам. Не коментирам, без коментар. То Свена ли те изнесе, бе? Да, ама аз не му пусках магия, че ми го... Само му пусках първо. Аз само ги дигам във въздуха. Еми, ти ми забрани да пускам магия. Еми, да, ти само пускаш ултимейте и ги цепиш навсякъде на мапа. Аз поне трябва да се доближа до тях, за да ги изнеса. Аз поне съм, моята магия поне е малко приемлива, когато убия някак. Нищо е, сега са прераждани. Ооо, между другото, какво беше това? Колко повече убивам, толкова повече ми се усилва силата ли, какво беше? Заради Bloodstone, нещо такова беше. Да. Сега пусна един път книгата, мера. Това. Ами, аре, няма го пускам. Чо? Сурус, как го, моя приятел? Анти-мейджа. Не, не, ма свалям кулата. Тоест нещо тук иска да ми бяга. Хм. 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 Ей, бих си го лъчил. Аз се пуснах само един стън на антимейджи, един улт и го смазах. Ай, това аганима, но? Ай, пак тук някакъв бъзбър. То верно има това аганима. Ами, какво да направя? Много неща. Аз даже още бях купил на някакъв гъм. Два гъм, омага. Нищо е, добре. Кой чест. Арай се жив и здрав. Е, защо пром антимедж отново да го убия, лъджет. Я Армагедона, кой къде да се направи, аз един на мъга. С Давиона даже. Его и Давиона го убих, лъджет. Дай на антимедж един улт да му прасна и умира. Его е. Я знам аз кога се прави. По един улт и на двамата и умрях след стъна. Винаги е важно кога играете с... Кога играете с Лича първо... Аз какво говоря, бе? С Лиона. Първо едно стънче, ако играте на имба, защото вижте тук какъв е голям стъна. И после един от... БАМ! А, фук! То само ме стъна, бе. Некой ме стъна, бе. Давай, бе. Роджерите стънваше, бе. Ай, сега тук и двамата. Аз сега ще си направя един... Какво беше идея? Да, не знам какво ще направя. Един е. Тоята мъста на Дракон и умря. 9 кила в Булдстоуна, 9. Преси колко мощно става. И Булдстоун. Every hero dead with... Grants the Bloodstone, charge, every charge grants. Е това колко реген ми дава направо къс. Demon Age, да вземем. Чай, само му прасне един утили стън. Дай стън. Фук, маната, а. Маната ми свърши за един момент. То остави го жив, то го оставих жив, верно ли бе? Какво сме да си ми доставиш, че ми трябва да го... Аз отивам гора, мало. Аз ще взема крипове. Фук, някой ме подпалял. Аз отивам бада. Мен не са ме пипнали, даже. Ем, че аз танквам се пак, какво искаш? Ева, клинкс. Бонето. Вот тъпо, какво сме. Бонето си тръгна набързо. Бонето, бонето. Ууу! Колко крипове са насъбрали. Крип парти, крип парти, крип парти. Изнесе ги, браво. Гадняр, всичките крипове.
Не е вярно, но ня зле, пове. Точно за крип парти се бяха събрали. С един стън. Вече имам 12 кила бутстон обаче, а? Това ще ми кажеш, познам целия квартал и ще викам някой те наби. Фу, а, той качай, че си говоря това сам. Тук имам някакви вкусни неща, мусака. Това го е, тия криповите в гората се пускат някакво за смърти от тяхната гара. Мен те ям доста топа мусака. Окей, МКБ, Армагедонът започва. Не, не започва. Искаш ли първо да убием Рошан? Да. Първо да убием Рошав. Да. Ма само да събера 20 кила в Булдстона. И аз да събера още нещо. Е, ако, има, ако имах сатаник, щехме го буднеме без проблеми. Кой ме стънна, бе? Кой си помисли, че ме стънна, бе? Аре, бе, антимейдж. Аре, моето момче. Свен. Чао, Свен. Имам двамата по един стън и един ульти си и тръгнах. Бе, ито тук, бе. О, крип парти, дами и господа. 2 лева. Добре, тя криповите в гората нещо. 2 лева от крип парти. Още 6 кила. О, тук ти отстрани ще ми оставиш, нали знаеш? Ти колко имаш? Ти имаш 31, аз имам 25. Значи ще трябва да те настигна, малко се поспреш с килова недев. Ми да, са събрал го от гората. Май вече го събрах. О, Батер Магедона става тук. Мене че доста добра комбинация тия двамата. Давиона и Клинкс. Жалко, че Клинкс не е много добър. Давиона, я да го убием, да го видим Давиона. Той е доста издръжлив, но след ут и стън не издържа много. Да. Крип парти! Крип парти. Имай ми. Ама виж колко съм. Колко още малко сте. Кила ми трябва. Ооо, то е за мен, нали знаеш? Да. А, не ме заклещи, жалкар. Да, бе, само да си направи ние такива, бе. Да, трябваше па точно па мене да ме заклещи. Аре, бе, заели, бе. Споко, бе, пуснах на урса това. Следващо ще си ги взявам. Още 3 кила ми остават. Само 3 кила ми остават. Тона Хикса е мой, нали знаеш? А? Тона Хикса е мой, нали знаеш? Ми не, казах следващото се за мен. Престани, бе, жалкар. Трябва да направя 20 кила. Следващото се за мен. Виж какъв си охранен, бе, погледни и ход даже си направил. Смешник. Този ми го взела рока ми за кило. Еми да ти като си жалък. Ще вземе кило. Стига си взимал киловете, бе, стига, бе. Престани, бе! Ами оня да не ми крал. Ей, взех си ги. Аз не мога направя 20 кило заради тебе, виж колко си наприл. Лакомо същество такова. Доста лакомо същество, мога да ти почерпя. Ей, тук само да ти го фана и ти. Да ми да и сега твоите крипове да го вземат, нали? Жалка. Ми не, няма мои крипове. Все още. Пече има мои крипове. А, така само един кил ми остава и влизаме на Рошан. Добре. Не бути та кула, не бути. Няма смисъл. Да. Нищо. Чакай, закрещава нашият. Той пък да се махна гората махна. Чай са. Ларока ги кюна нивата. О, айде, влизаме, давай. Чакай. Давай бързо, бързо към Рошанче. Чакай, мале. Аз бия 300 демидж достатъчно. Я ти колко биеш? Мама. Кой танква? Ти си танк. И кой ще танква? Кой мислиш, че ще танква? Ти, аре. Та ще ми изнесе с два удара това пърли, ама. Няма, изнесе. Който ще не изнесе. Магини му бъцат, аз ти казвам. Да, мерси, ще ме заклещи. Не, те, е те да танкват. Абе, какво направи, бе? Не мога да се върна заради тебе. Дай криповете да танкват, верно. Ами да. Само че трябва да заклеща. Не, какво правиш, бе, умник? Ами да те заклеща, за да пусна крипове, бе. Дари бинго, видя ли бинго, изписа. Дай да танкват криповете. Добре, аз ще не ме пия.
Нищо не му правим, почти аз бия 300 демидж, човек. Виж колко... Добре, аз защо не го бия въобще? Ай, чак сега почнем да го бия. На тебе ти е слаб рейнджа, май за това. Ай, аз стоя назад. Чай пусност, куш криповете. Ай, стига е, той само бинго удара, това е. Жалка. Че я му взема манат? Стънна го е. Зазимай мана. С моето много го стънвам. Да, аз мога с лута да го потроша направо. Гле. Бам. Той е за мен. Аз го взимам, аз го взимам. Бум! И то 200 год. Е, достатъчно съм. Взимай Age of Immortal, на мен не ми трябва, ако искаш. Важно е предмета. Не съм аз, не съм аз то, който ще умре. Ха-ха. Аз това ще им се само ще ги пиете и се сега. Age of Immortal го взимат само тия, дето умират. Дето са слаби. Най-слабите в отбора го взимат, нали знаеш? Да. Ма не всеки път. Не всеки път, понякога някакви такива искат да са лакоми такива като тебе разни. Понякога го взимат най-слабите, защото да скочат на питима и да умрат и пак да. Както сега скочих на питима и се оставих. Биеме ги, да ги биеме по-бързо, ай. И парти да направим от тук. А, да ги бим, че. Аз ще им свала за да сентинела за нула време. Не сентинела, да е тази главната кула. От 21 кила, добре. Как ти стилнаха? Але по-бързо свали тъпата кула, бе. Боне, боне, бей от тука, бе, моето момче. Свен? Ала, Свен? Как ти избега този гъдняр? Не избега. Остя малко на кладеницата, докато кива. Аре, бе, биме, бе, биме, бе, биме, бе. Аре, бе, аре, бе, аре, бе, аре, бе, аре, бе, аре, бе, аре, бе. Много ли си отворен, бе? Айде, бе, главната кула, Свен, не бегай, бе. Свена тръгна да бега, ма не му се получи нещо. Аре, ай, слушай какво. Ае, че е само пусне така. Като за финала ти източа маната, бе, мейч. А, така, бе, един ут за финал. Не, не, ма ут за финал, бе, жалко. Не, поне ще има танц. Танца на криповете, гледай се. Да, бе, нашите крипове не танцуват, бати жалките са. Да. Другите танцуват. Та, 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 та. И рано си гледах този клип. Пишете коментар дали искате подобни и това е, довиждане.